Здравейте! Бих искала да ви попитам на първо място, как се чувствате? Страхотно! Младеж! Енергията в залите по карате, по кюкушен, по кикбокси, както и сенши, те справя всеки един. Каквото и да правим, трябва да се чувстваме добре, млади. А в този ред на мисли, какво мислите за организацията сенши? Организацията сенши е вече световна организация. Нивото, за което сме мечтали, мисля, че вече се сбъдва. Това е настройката на бойните изкуства, най-вече на карате. В основата на всичко е карате, но сенши е вече настройката, то е завършка. Сенши обединява и карате, нали, традициите на карате. Сенши обединява играта с ръкавици, кикбокса. Сенши обединява опен правилника, нали, и ММА, сблъсците и възможностите за развитие в трите направления. Сенши дава възможност на всеки един да удовлетвори своите желания. Всеки един боец може да пробва и, нали, да се качи на място, където да изпробва себе си и да удовлетвори себе си. Това е шанс за абсолютно всеки. Бих искала да ви попитам и на какво искате да научите вашите ученици, на какво искате да им предадете, нещо по-специфично, някакъв съвет, техника, има ли такова нещо? Ами, първо, дисциплина, постоянство и последователност в подготовката. Не трябва да бързат. Следващото, което искам да кажа, това са изграждане на традиции. Традиции в карате, традиции в бойните спортове, но традиции и на рода, от който тръгват. Лично аз бих казал традициите на българина, на българския род. След това са вече международните изяви и така нататък. Винаги съм казал, че шампион си за един миг, но човек си винаги. Нека запазим човешките качества, нека цивилизоваме ума си и запазим тялото диво. А смятате ли, че всички участници в тренировъчните лагери след тях се чувстват променени? Не смятам, че всички. Може би за това, защото информацията, която тече по интернет, пространството и възможността лесно да се стигне до някаква информация, ги обърква. Тази информация не винаги е най-истинската. И пак казвам, тя ги обърква и понякога те си мислят, че знаят това, което трябва. Де-факто знаят, може би, много малко. Затова в целия път на развитие в бойните изкуства нужен е учител. Нужен е учител, който да насочва младежите, за да минат по прекия път. Но прекия път не винаги е най-лекия. Прекия път, за да се изградиш, за да се качиш на високо, за да изградиш себе си, е в повече случаи трудният път. Всяка трудност е качване нагоре. А изисква ли се характер за бойните изкуства? Сърце, да. Характер, психика и желание. Важна ли е силата в бойните изкуства или по-важна е мисълта? Аз бих казал, че три са основните точки. Точност, бързина и тогава сила. Мисълта, настройката, да, психиката, тя е важна. Тя винаги е важна във всяка една битка, във всяко едно начинание. Даже и добър лаборант да си, добър учен да си, пак е нужно да мислиш и да си насочен, да си упорит. Всички открития са правени тогава, когато си бил упорит. Бойните изкуства начин на живот ли са за вас и до момента? Абе, в миналото беше много модерно да се казва бойното изкуство, бойната практика, нали, карате, това е начин на живот. Аз мисля, че е част от съществуването ни и всеки избира пъти си. Има много хора, които са избрали съвсем друг път, други изкуства.
спокойствие и така нататък. Ние сме малко по-такива по-остри характери и наистина дресировката в залата по бойни изкуства е добра за бойните характери. А случвало ли се сблъсък на характери в залата? Да. Имало е такива и в залата, и извън залата. Все пак при мен са 60 години. Всичко е имало. Подготвеният спортист, подготвеният човек, който знае какво може да се случи, той преодолява тези моменти, тази страст и така нататък да се доказва. Преодолява е, когато много пъти в залата се е сблъскал с трудности, с битки и така нататък. Просто му е безинтересно вече. Разбирам, много ви благодаря за отделеното време. Благодаря на вас.